Аз съм Елена Петрова, национален посланик на УНИЦЕФ. Вярвам, че по-доброто бъдеще се ражда в ранното детство, когато детето има уникални възможности за учене и може да развие напълно потенциала си. Вярвам, че може да осигурим по-добър старт в живота на всяко дете. Родителите, чието деца имат затруднения, трябва да бъдат подкрепени. Всеки път, когато помагаш на дете, даряваш надежда. Бъди благодетел с редовни месечни дарения от 5 лева към УНИЦЕФ. Изпрати SMS с цифра 5 на 1021 или помогни на дари.unicef.bg. Благодаря ти!